анализ. Това за Сюприм трябва да е за 1,50. Аз съм на 1,77. Откъде се бава? Ето първи изстрел на 8,9. Трябва да е под 0,8, защото ти приключват всички стейджове на Supreme левела. Сплит 20, 19 за стоков глок бива. 26 ми е прехвърлянето горе. И за съжаление още има много да се грайндва, за да станат нещата и тук.